минали неделен ден Светата Църква ни научи на смирение, чувства на разкаянието, с които се привлича Божията милост. Сега тя иска да ни въведе до въодушевената решимост, напускайки греха, да тръгнем по верния път към Небесния Отец. Поради това и притчата за блудния син, от една страна се изобразява жалкото състояние на грешника, отпаднал от Бога, и от друга радостта и мира, в които покаялите се са приети от Небесния Отец. Нека тръгнем след падението и издигането на този грешник. Мнозина от нас ще видят тук своята история, било в светли или мрачни черти. Нека се върнем мислено в ония дни, когато миналата година ние постихме, изповядвахме се и се причастявахме със светите Христови тайни. В какво блажено състояние бе тогава нашата душа? Всичко изглеждаше светло, и вътре в нея, и около нея, и над нея, и в далечното минало, и в неизвестното бъдеще. Каква тишина царуваше в сърцето, какъв ред имахме в живота, каква сериозност в мислите и сила в изпълнение на добрите намерения, каква готовност да търсим Бога и да изпълняваме Неговите заповеди. Струваше ни се, че никой не е по-блажен от нас, и си казвахме: никога не ще променим този правилен живот, за да не се лишим от радостта и винаги да принадлежим на Небесния Отец, съприкосновението на чиято грижлива десница така силно отсутстваше тогава нашето сърце. Наистина, блажени са уния, които действително са стояли, макар и ненапълно, в тия свои благи разположения и съвестни обещания. Но всички ли са такива? Дали и по-голяма част от нас не са повторили историята на блудния син? Нека си припомним. Ето, измина поучителният и спасителен пост и настъпиха светли празници. След тях дойде и прекрасно време. Ние си позволихме малка отстъпка, като някакво право на отдих, след издържания подвиг на строгия живот, който водехме тогава. Не сме и помислили да се предаваме изцяло на временни утешения. Първото развлечение бе невинно, но то остави забележима следа в душата. Ревността към строгия живот слабна и мисълта често се връщаше на вкусеното невинно удоволствие. Ето, представя се случай за ново развлечение и утеха. Сега ние се утешаваме по-смело. И ако добрите мисли за упомняне ни спохождаха, ние ги отхвърляхме дръзко като ненужни. Плодът на това бе мрак и смущение. Ние чувствахме колко тежки и стесняващи са приетите от нас правила на благочестивия живот. И често сме мислили дали да ги изоставим. Ще настъпи благоприятно време. Пак ще започнем да работим за Бога, а сега нека се поотпуснем. И се заредиха немара след немара. Между това привичната страст надигна глава и започна своите разговори с сърцето. Като стари познати, те скоро се спогодиха. Нямаше вече кой да противоречи на страстните помисли. Позволявахме си услаждания и чрез предмети, и чрез дела на страста. Насладите разколебаваха волята. Честите повторения родиха и в нас склонност към старото. Произлезе свързане с греха и вътрешното падение бе вече факт. При сгоден случай падението е извършено и чрез дело. По-нататък идва падение след падение и ние изпаднахме напълно в предишното греховно настроение. Нравственото разстройство е пълно и ние заприличахме на блудния син, когато той, пропилявайки всичко далеч от баща си, пасал свине и се е хранил с рожкови. Уния, които са се подхвърлили на такова нещастие, нека сравнят това, което сега е от тях, с онова, което е било. Нека поскърбят и да поплачат. Как всичко бе светло, а сега наоколо е мрак. Всички чисти понятия и спасителни Божии истини, като че ли са изкрадени
и не си ги спомняме, или ако не си ги спомняме, изглеждат ни непонятни. Колко драго ни беше да отидем на църква, а сега? Тогава не ни се излизаше от храма във време на какво да е същенодействие, а сега? Може би нашето външно състояние не се е изменило, но вътре купнеш и тъга тързаят сърцето. И вече никакви отехи и наслади не могат да облегчат тая безотешна вътрешна мъка. Падналият знае всичко това и го изпитва на дело, а може би знае и изпитва повече от това, което може да каже словото на страничния наблюдател. Но бедна душо, нима ще се предадеш безвъзвратно в ръцете на своето падение? И ако си пожелала падението на блудния, не ще ли поревнуваш да му подражаваш и в издигането? Дойди в себе си. Виж каква пустота е в греха, каква беднотия във всичко и какво разстройство. Това ли е красотата, с която си украсена при създаването и с която те украсяваше Господ, твоят изкупител? Ти ли, която носиш Божий образ, трябва да пълзиш долу и да се валяш в нечистоти? Възкреси мислено твоето достоинство и поревнувай да го възстановиш. Не гледай на това, че твоите външни отношения са изправни. Не това е ценно, а ценни са твоите вечни отношения към Бога. А какви са те? Мисълта за Бога поразява със страх, но не със страха на сина, а със страха на престъпника. Така ли трябва да бъде с Божите чада? Каквато си ти. Постави се в списъка на ангелите и светителите. Ще устоиш ли сред тях? Разбира се, че не. Но така ли трябва да бъде с нас, които сме призвани да бъдем съжители на светителите и вечно Божии? Нима така ще останем и не ще поревнуваме да поправим тези разстроени отношения? Нека побързаме или ще погинем духовно. Днес, утре, идва смъртта. Със затваряне на очите ще се затвори за нас вратата на Божието милосърдие, ако не се погрижим да влезем в нея по-рано. А тогава? Словото е слабо да изрази оная беда. Нека не отлагаме. Ето, идва благоприятното време на Светия пост. Нека пожелаем още от сега да се възползваме от него за спасение и да се готвим за това. Нека възбуждаме нашата заспала ревност към спасение със всички средства, каквито са предоставени на нашата свобода от съустройващата Божия благодат. А Господ е близо. Той чака само да кажем «Ще отида». И преди ние да се приближим до Него, Той ще ни срещне и ще ни обгърне с отеческите обятия на своята любов. Вижте колко много наемници има Той, които Му служат. И между тях има мнозина, които са изпитали падение като нашето. Вижте, ето Мария Магдалина, ето Захей, ето Мария Египетска, ето Пелагия и прочие, чието число е безбройно. Ние не бива да се отчаиваме, но не бива и да се бавим. Господ няма и да спомене нашите беззакония и от радост за нашето връщане, което ще възрадва цялото небе, ще ни възвърне всичко изгубено от нас. Вие сами знаете всичко това. Ние сме изпитали вече сладостта на духовното пробуждане, неговите удобства и утешителни плодове. Който имал нещастие отново да падне, нека побърза да се ощастливи с ново ставане. Колкото и да е падал той, колкото да е падал някой, Господ ще го приеме с обич, когато стане. Но ако той се изостави и с удоволствие се обрече да се валя в греховната кал, ще го изостави и Господ. Ако ние напомняме на Бога за себе си чрез нашата грижа за собственото ни издигане, Господ ще дойде и сам ще ни въздигне. Ще ни подаде своята всесилна ръка и ще ни извлече из дълбочината, в която сме затънали. Нека се възползваме от неизчерпаемото Божие дълготърпение да предприемем всичко, което би ни въодушевило към труд за нашето спасение. Нека съберем около своето сърце всички подбуждащи истини и от небето и от земята, от настоящето и от бъдещето, за да дойдем
накрай до решимостта да кажем: ще стана и ще отида. Нека наистина да станем и да отидем. Да отидем при Небесния Отец, който ни чака и не само чака, но ни и търси и за всички сили се грижи за нашето обръщане, бидейки винаги готов да ни помогне в това трудно и решително за нас дело. Нека си пожелаем това взаимно един другиму, независимо от това в по-малко или в по-голямо падение се намира някой. Да си пожелаем, а и да се принуждаваме взаимно да станем и да отидем не по-отделно, а всички при Отца, за да бъдем заедно с Него, с целия Му дом, с цялото Му царство, с цялото царство на спасените, облажаваните и които ще бъдат облажавани вовеки. Амин.